така неусетно преминаваме към следващата категория, която отново е в сферата на медиите, но за мост между българските традиции, духовност и култура. Много важни неща за една нация. Точно така, Бени. Да видим кой е победителят. Телевизия БГ+. Аплодисменти! Телевизия БГ+ е политематична телевизия в подкрепа на българският фолклор, традиции, история, дух и култура. Нейната цел е второто българско възраждане. Телевизия БГ+ е остров на позитивизма, патриотизма, духовността и възпитание в любов към България и хората. Основната цел на медията е създаването и изграждането на една единна, стабилна, успешна, позитивна и красива България. Телевизия БГ+ създава български формати, популяризира българските артисти и творци, подкрепя българските производители и търговци, възпитава българските деца в почит и любов към страната ни, подпомага с идеи и решения. Местното и държавното управление се бори срещу всички, които искат под каквато и да е форма да пречат на развитието на България. И тази красива дама в червена рокля е Николая Димитрова, която получава наградата. Заповядайте на червения микрофон. Благодаря за наградата. Тя е за целия екип на телевизия БГ+. Тя е за създателите на медията Христо Димитров и Елена Андерсон, моят баща и моята леля. Всъщност БГ+ не е телевизия, защото ние правим наобратно всичко, което телевизиите правят. Нас не ни вълнува рейтинга, не се занимаваме с пошлост, интриги, черен пиар и въпреки всичко имаме нашата едномилионна аудитория. Нашата мисия е духовността на българина, просветата, културата. Така че мога да кажа, че който гледа телевизия БГ+, това са хората, които не гледат телевизия. Благодаря. Аплодисменти, поздравления.